Подкрепа и развитие на отворената наука в Софийския университет. Осигуряването на възможности и насърчаване на участието на преподаватели и докторанти в инициативи за развитие на отворената наука в Софийския университет „Свети Климент Охридски“ и в частност в Философския факултет е устойчива политика, която има за цел да подпомогне академичната общност в прилагането на принципите на отвореност, прозрачност и достъпност на научните изследвания и резултати. Със своята силна ангажираност, висок професионализъм и експертен опит при изпълнението на всяка дейност и задача в ежедневната си работа, Весела Цокева активно поддържа развитието на отворената наука. Тя не само подпомага видимостта на научно-изследователската дейност на преподавателите и докторантите на факултета, но подкрепя образователния процес чрез въвеждане и администриране на нови платформи с отворен достъп за учебната и научна дейност. Весела Цокева е дългогодишен служител на Софийския университет „Свети Климент Охридски“. Като администратор на Философски факултет в научния портал на Софийския университет, изграден въз основа на софтуер с отворен код DSpace, госпожа Цокева разработва активно и поддържа постоянно пространството на Философския факултет, което се отразява благоприятно на видимостта на научно-изследователската дейност на преподавателите и докторантите на факултета. Весела Цокева се грижи за своевременното публикуване на годишниците на факултета, както и на други издания по предложение на преподавателите и катедрите. Публикациите в DSpace са в режим на отворен достъп и са защитени с лиценз отворен код Creative Commons. Към тях са присвоени постоянни идентификатори и са достъпни за автоматично индексиране. Предстои мигриране на данните, като тяхната устойчивост и липса на загуба се поддържа от Весела Цокева, която познава в дълбочина използваната платформа. За нуждите на катедрата по библиотекознание, научна информация и културна политика през 2025 година Весела Цокева инициира отделна инсталация на DSpace за целите на учебния процес в катедрата, като създава електронна библиотека с информация за защитените дипломни работи в специалностите на катедрата. Съдържанието на колекцията е на ниво метаданни и е за период 2017-2025 година. Поддържането на подобна библиотека позволява да се направи видимо студентското творчество, да се следи иновативността в защитаваните дипломни работи. Особено ценна е възможността да се проследи резултата от обучението през защитените теми и тяхната практическа реализация като печатни издания, публикувани от множество библиотеки и институции в страната. Весела Цокева е технически секретар на годишника на Софийския университет, Философски факултет библиотечно-информационни науки и като такъв се включва в редакторска и коректорска дейност на изданието, поддържа онлайн достъпа до колекцията в научният архив на Софийския университет, а от 2025 година публикува изданието и в системата за годишниците на университета. В качеството си на оторизирано лице за Философски факултет за верифициране и предоставяне на информация към регистъра на академичния състав и защитените дисертационни трудове и регистъра на научната дейност, поддържани от Националния център за информация и документация, Весела Цокева подкрепя колегията на факултета в процеса по изпълнение на минималните национални изисквания при развитието на академичния състав. Вещината и познанията, с които тя подхожда при определянето на необходимите данни и информация за процедурите по конкурси за заемане на академични длъжности и присъждането на научни степени, многобройните консултации и подкрепа на преподавателите и докторантите правят процеса облекчен и подпомагат усилията на изследователите. Госпожа Цокева извършва процесите по анализ, търсене и валидиране на подадените от академичната колегия данни, преди те да бъдат изпратени към НАЦИТ, като в цялостния процес поддържа активна комуникация с представителите на агенцията и осигурява необходимите допълнителни данни и информация при нужда от корекция, което косвено оказва влияние и върху повишаване на публикационната и цитатната активност на преподавателите от факултета и постигането на по-добри наукометрични показатели и видимост на Философския факултет в научното и информационно пространство. От 2012 година госпожа Цокева е администратор на Философски факултет в системата за електронно обучение на Софийския университет. Още от началния период по разработване и публикуване на учебно съдържание в платформата Moodle, тя подпомага потребителите, като подготвя и провежда обучения, ръководства и презентации за преподаватели за ползване на платформата за електронно обучение на университет. Весела Цокева поддържа постоянно своето ниво на компетентност чрез включване в различни обучителни модули, свързани с развитието на платформата и притежава 2 сертификата за работа в Moodle. Безпрепятственото използване на платформата за обучителни цели би било невъзможно без компетентното и активно участие и подкрепа от Весела Цокева, което беше особено видимо в периода на обучение от разстояние в електронна среда по време на пандемичните години и което тя продължава да поддържа и развива на изключително високо ниво. Тя взема активно участие при въвеждането на новоприетите студенти за работа с електронните системи на университета в ежедневната инициатива на Студентски съвет на Философски факултет „Свежо начало“. Осъществява комуникация с Университетския център за информационни и комуникационни технологии и съдейства за преподавателите при проблеми, свързани с платформата.
Весела Цокева участва активно и в научно-изследователската дейност на катедрата по библиотекознание. Профилът й в системата Авторите показва участие в 8 научно-изследователски проекта и в повече от 10 публикации. Тя е автор, съставител, редактор, сред които е и полезното ръководство за студенти, докторанти и преподаватели, свързано с изисквания към цитирането на информационни ресурси в съавторство с доцент Милена Миланова. Весела Цокева заема длъжността на библиотекар и завеждащ библиотека в филиална библиотека библиотечно-информационни науки към Философски факултет и администрира различни информационни системи в подкрепа на образователния и научния процес в факултета и в рамките на Софийския университет.